Здравейте, намираме се в един от най-голямите градове на Америка, Хюстън. В една от голямите църкви на Хюстън, Second Baptist Church. Ние сме една малка група от България и заедно с моята съпруга Блага служим на Господа, като събираме хора, които имат отношение към Бога и към Исус Христос. И за първ път тук в Хюстън ще имаме едно събиране в тази хубава сграда, едно прекрасно място. Събиране на всички българи, които вярват, че Исус Христос е Господ. Затова използвам възможността да поканя всеки един, който чувства себе си първо българин и второ християнин, да присъства на нашата конференция. Вярвам, че ще останете изненадени от нещата, които ще видите. Имаме специални гости от България. Подготвили сме добра кухня. Ще има и настроение, ще има и доста музика. Вярвам, че има какво да чуете, така че заповядайте в Хюстън на 28, 29 и 30 май. Бог да ви благослови!